заравнете 17 годишният. Моля, вижте го, чудесен, нали? Това вече 17 годишният местен жител, известен по-късно на света като Спартакус. Година след Христа, по земите на провинция Тракия и Македония, започват да пристигат римските легиони. Те настъпват на изток, за да разширят своята империя. Естествено, всяка империя има и малко напрежение, има малко сила, нали, военна част. След като има военна част, по някакъв път има малко кръв, няма как. И в съвременните войни има кръв, нали? Съгласен ли сте? Та имало и няколко бунта по тракийските и македонските земи. Всъщност Македония е влязла в пределите на империята малко по-рано от Тракия. 20 години след Христа. 45-та, 46-та и 7 година вече тракийските земи са взети от легионите на империята. Виждате как са били приветствани местното население, които носят така буйно народово и си правиха някакви борби, известни като, как беше, панкрацион, нали? Панкрацион. Така, нека направим своя пазар за роби. Моля, има още цивилно население, нека да присъства сам. Моля, заповядайте. Всички да помнят за роби. Моля всички. Ето виждате местно население. Така. Но все пак някой трябва, аз може да съм финансист, но все пак трябва някаква помощ. Така, моля и публиката, ето моята асистент, нека заповяда тук отпред със своята... Да, заповяда. Нека направим своя пазар. Така, виждаме и чудесен представител на местно население, нека да запред. Това съм аз, Квинтлен Тулбатият, от известен град Капуа. След като през 168 година легионите на нашата империя завладяха провинция Македония, през 12-та година от Христа завладяха провинция Мизия, вече през 45-та година завладяха и провинция Тракия. Преди да завладеем Тракия, основният капитал на нашите роби идваше от Галия, която се намира в днешните земи на Белгия, Франция и Холандия. Робите от Галия са изключително непокорни, като ето този тук, Крикс. След като завладяхме провинция Тракия, основният ресурс, в който използваме за нашите гладиаторски борби, са като този прекрасен екземпляр от провинция Тракия. А сега нека да започнем своето надаване. Но искаме и публиката да участва, не така? Изглежда този е много непокорен. С времето ще свикне. Според вас, колко струва един добър тракийски роб? Не чувам! Нека се разбереме. Ние не пазаруваме в леи, в турски лири. Ние тук пазаруваме не в евро, а в сестерци, в реалси. Това е нашето имане. Така. Сестерци. 200! Колко? 200? 200! 200! Добро давай. Колко? 80 хиляди. Тук по златите зъбите
Излизате вие навънка, бе. Мартине, бегайте. Вие ходите на училище, моля ви се, над 1200 има 1300, 400. Ще викам аз учителка по математика. 1500 чук. 1500. 1500 или път. И 600 или път, втори път. 1800. 1800 втори път. 1800 трети път, поне. 1800 четвърти. Моля, ето първият притежател. Моля, заведи го в своята юрта.